Здравейте, приятели! В момента сме при Бат Салих. Къде сме, Бат Салих? В кое село сме? Бориково. Бориково. В момента, Бат Салих, какво правим? В момента пълним уркарите за стерилизиране. За стерилизиране. За сиране с вара. В момента сме тук при Бат Салих в Родопите, за да ни научи първа ръка как се прави брънза. И всеки, който иска, Бат Салих иска да придаде рецептата на младите, да почнат да правят това сирене, защото това е много качествено сирене и съдържа бактерията Lactobacillus, нали така? Да, директно. Да. И който иска, Бат Салих може да го научи, може да се свържи с него или с мене. Аз ще ви свържа с Бат Салих. С тебе? Да, с мене може да се свържи, за да може да дойдете тук и на място да се научите на брънза, ако искате да правите, защото тази рецепта трябва да я съхраним и да я запазим. Бат Салих е много готин човек и от него може да научите само качествени неща.